А сега гледайте внимателно. Ще ви покажа начин, при който не боядисваме 2 пъти и не чакаме. Ще използваме акрилен силикон. Залепва се тиксото и се нанася акрилен силикон, който се разнася добре. Не се натрупва. Отиди на videobrain.tv и гледай без прекъсвания. Веднага след това се нанася боята от втория цвят. Лентата се отстранява веднага след нанасянето на боята под някакъв ъгъл, да кажем около 45 градуса. Сега вече е истинско отсичане, като с нож. При отсичане на таван се следва същата последователност. Залепва се тиксото, нанася се силикона и веднага след това се боядисва. Отлепва се и тиксото. Да знаеш как ти показва полезни съвети за ремонти и работа с инструменти.